Здравейте, казвам се Георги и гледам на карти. Тук при мен имам обикновени карти, по които гледам, предимно на тях. Имам и така наречения оракул цигански, ето го тук, с който също гледам на определен вид въпроси. Най-вече на цялостно гледане. Зависи клиентите какво искат. Имам и Ленорман, на които също гледам. Ето ги тук. С тях също гледам на определен въпроси, зададени от клиентите, или цялостно гледане, в зависимост какво иска клиента. Предимно най-използвам обикновените карти, защото те най-добре предсказват бъдещето, нашето минало и настояще. Имам и таро, така нареченото таро на опозициите. Това е то. Всъщност е много интересно. И всяка една карта си показва абсолютно какво става. Всъщност, ето примерно светът, в който, когато е в права позиция, светът показва, че ни се отваря възможност ние да преминем през вратата и да навлезем в новия етап на живота си. А когато се падне наобратно, това означава, че ние не благоволим да продължим напред, а живеем в миналото си и ние не желаем да преминем в новия етап на живота си. Ние забавяме нещата. Тази колода също използвам. Предимно използвам отново за въпроси. Повечето хора теглят до 5-6 карти, а среди на ред по 6, 3 реда по 6 карти от всяка една от тези колоди. При мен първият ред е винаги минало, вторият ред от 6 карти е настояще и третия ред карти от 6 броя е бъдеще. Тъй като за първи път се пускам онлайн за гледане, тъй като реших да ви покажа как става и като цяло какво представлява едно общо гледане, имам една клиентка, млада жена, ето тук тя е купа, дама купа. Дама купа представлява жена с кестенява коса, но с тъмни очи, т.е. с кафеви или черни очи. Това е дама купа. Също така тя представлява и свободна жена, която няма нито гадже, нито мъж. Клиентката ми я попитах дали желая нейното гледане да бъде оповестено онлайн. Тя се съгласи. Разбира се, с нейно съгласие. Става гледането. Няма да назовавам име, така че, защото тя не желая нейното име да бъде излъчено онлайн. Това е жената. Сега как става гледането? Извинявам се, имам една котка, която насам натам ходи. Ето я. Казва се Иван, много хубаво име. Да продължим сега с гледането, да оставим Иван да си почива. Как става? Сега, аз трябва да кажа нейното име, тъй като може и на ум да го направя. Ще го направя, тъй като не трябва да го оповестявам. Цепи се тестето 3 пъти. След което картата се вкарва. Където влезе картата, примерно насам, преди да отворя, се удря 3 пъти, да се разкара негативната енергия и да навлезе позитивно. Отваряме тестето. Какво се случва? Пред тази карта, това е миналото. Гледаме максимум 3 карти. Жената е получила известие, което е зарадвало. Известието е било от синьока жена, блондинка, с сини очи, със светли очи. Това е хабер или много важна новина. И 10 каро означава голямо щастие. Тоест, тази младата жена е била зарадвана преди около седмица от жена, която е майка. Ето тук, с пътя, карото, винаги е жена майка. Двете дами като излязат, т.е. това е майката на тази жена. Тя е била получила много важна новина, която много е зарадвала.
Сега, следващите 3 карти зад нея показват нейното бъдеще. Бъдещето е до седмица, максимум 2. Може да се рече, че това е също и настояще. В момента тя се е в къщата. Асак Купа казва, че тя е в къщата. Жокера тук е Асак с пътия. В случая Асак с пътия сочи горе, а не надолу. Тя е в къщата. Тя е свободна. И Асак пика. Какво означава третия Асак? Третия Асак в този случай означава, че тя се е затворила в къщата и не излиза твърде много. Но навън я чака път. Тази жена я чака много хубав път, но тя е решила сама да се затвори в къщата. Овенчава се в къщата си. Какво става от тук насетне? От тук насетне картата бива вкарана така и започваме да редим. 6 карти на 3 реда, които ще ни покажат нейното минало. Следващите 6 карти на втория ред ще ни покажат нейното настояще. И последния ред от 6 карти ще ни покажат нейното бъдеще. Тези карти ги оставяме, за да можем да слагаме по една или по 2 карти върху даден аспект от дадена карта, какво искаме да знаем повече. В миналото си тя е била много огорчена. Накарало е нещо толкова се е вгорчила от случка, че е плакала. Искала е любов. Любов. Тук има и любов, голяма, силна любов. Но както и любов, така е имало огромни премеждия. Десятка пика е картата на скандалите. Това е много лош скандал. Много хора може да видите и онлайн, където ако гледат на обикновени карти, ще ги свържат с старо, но нямат нищо общо. Едно момче, като не е в миналото, което е било свободно, е донесло ядове. Много големи ядове е имала тя с него. Защото той е обичал, но тя е била в много труден момент в живота си. И просто въобще не искала да се занимава. До тук с него. Въобще не искала да се занимава. Въпреки, че той е ухажвал. Накрая тя решава да му каже: стига, не искам повече. Девятка с пътия в този случай е обърната надолу тази средната с пътия, което сочи, че момичето е решило да прекрати всякакъв вид контакт с това момче. И девятка пика означава, че тя го е така преносно заровила, т.е. се е измъкнала оттам и повече контакт е нямала с него. Защото е била в труден период в живота си и просто тя не е могла да му отговори на неговите чувства. Настоящето, това момиче ще получи обаждане от момче с черна коса и черни очи. Това момче има характеристиките, че той е весел. Той е весел човек, девятка каро го подчертава, но малко говори много този човек. Този човек много обича да говори, защото девятка каро е картата на малките радости, но и на дългите разговори. Той обича много да преказва този човек. Той е приятел. По принцип, поповете означават по-големи хора. В случая винаги гледаме картите какво ни показват. В този случай това момче е приятел, който и мисли доброто. И стигнахме до момента, където трябва да кажем следното за тези 4 карти. Тъй като поп купа означава по-възрастен мъж, над 50 години. По принцип означава мъже
по-възрастни, над 50 години. Този мъж може да е баща, защото той в момента не е в къщата й, така как показват картите. Тя ще получи известие от черноок мъж, обаждане, известие, писмо, под писмо, чат, примерно Viber, Messenger. До тук спираме и също така и от нейния баща. Това е картата на бащата. Тук девятка купа ще бъде зарадвана. Малка радост, която я очаква, но ще бъде от сърце. Малко, но от сърце. Това ще я зарадва. Тук има едно чернооко момиче, което не гледа към това да я зарадва, ме гледа насам. Какво се случва в момента? Картите, които са в един цвят, тук не ги третираме като те са били някога приятели, гаджета и така нататък. Тук ги третираме като важни аспекти. Черните карти винаги трябва да се знае, че черни карти не вещаят никога добро. Абсолютно никога. Светлите карти, като купите и карите, винаги вещаят нещо хубаво, нещо прекрасно, промяна към по-добро. В случая дама пика, по принцип, ако погледнем към самата карта, виждаме едно свредло. Дама пика, това е жена, която обича да преде лъжи, която обича да прави скандали. Тя е скандална. Тя е егоистка. Това е жена, която е егоистка. Какво означава до тук картите? Една жена, която е егоист, която иска да преде лъжи, иска да навреди на момичето, като и съобщава постоянно и взема по-точно, по-точно и взема радостта по-малко. Всеки път, когато тя се види или се чуе с тази жена, която е с черна коса и тъмни очи, кафеви или черни, тя не се чувства добре. Тя иска да избяга от нея, но сякаш не може. Срещу нея стои дама с пътия. Сега, доколкото знам, като говорих с момичето, майка е с пъстри очи и черна коса. Дама с пътия е точно такава жена с пъстри очи и тъмна коса. Това са с пътиите. Дама с пътия също в този случай, тук вече ще говоря малко по-късно за какво става въпрос. Сега това е настоящето. Това е една част от гледането. Това е бъдещето й. Тя ще получи новини. Много важни новини, отнасящи се за една жена със светла коса и светли очи. Очите й могат да бъдат сини или пъстри. Момичето излезе в своето бъдеще. Какво означава това? Това означава, че момичето го очакват много радости. Тя иска да живее в бъдещето си и всичко за нея тук, минало и така нататък не интересува. Въпреки това, тя гледа към това десятка каро означава две неща. Много пари или много щастие. В случая, този случай означава, че тя ще получи новини, касаещи се за тази жена със светлите очи и коса, което много ще я направи радостна. Ще разберем какво. Тя ще ги получи тези новини, докато се е вкъщи. Ще се отнасят за дадена връзка. Това не е жокер, това е секс-партия, както казах в началото. За каква връзка ще се отнасят? Сега ще разберем. Започваме по-дълбоко. Около нея. Тези три карти около нея. Има едно чернокосо момче, доколкото знам, тя има брат. Брат е чернокос. Какво се случва тук? Брат е много големи премеждия е имал с тази жена. Тя е светла коса и светли очи. Много големи премеждия е имал. Много. Тази страна на картите описват нейните чувства. Момичето иска много да получи много големи радостни новини. Тя мечтае за нещо вътрешно, но то е тайна. Заради девятка каро тук е тайна. Тя не желая да казва какво всъщност иска, но тя го иска с любов
Иска го много. Третата страна. Тук какво е на сърце? На сърце, т.е. какво има преди под сърце? Това, което се е случило, това, което всъщност се възпира, това, което и тежи. На нея и тежи, че тя не се разбира с този човек, този по-възрастен мъж. Не се разбира, но би искала да се разбира добре. Но не вървят нещата, защото той и да речем прави забележки или всъщност я спира по някакъв начин. Като когато я спира, те се карат и не се разбират добре. Четвъртата част, четвъртата колона, отгоре надолу, тук показва какво тя очаква. Тя очаква от едно свободно момче да се срещнат. Това иска тя. Тя го очаква. Девятка купа, това означава, че тя мисли. Ето го момчето, тук е тя. Тя иска да се срещне с това свободно момче. Още не се излезе, но тя го познава. И ще излязат навънка. Сега свободно момче, тя може да не мисли за любов, но девятка купа означава приятна среща. Ще има приятна среща с това момче, това ще се случи. Петата колона показва какво става в... Петата и шестата, извинявайте, какво става в нейната къща. Тъй като те счетете тук става въпрос за нейната къща. Къде е тя? Какво се случва? Дама пика, в случая дама пика тук е една по-възрастна жена, която е в къщата й. Това е така, защото когато питах момичето, тя всъщност ми разясни за какво става въпрос. Няма да споменавам излишни имена, тъй като не желая също аз, така и момичето да се разпространява онлайн, но да кажем, че тази жена много тъжна е. Девятка с пътя показва тъга. Тя е тъжна, защото е в къщата. Тук казахме, че това е майка и в момента се чувства като затворена в безизходица. Девятка пика. Хубаво е, че пиката сочи нагоре, което означава, че тя се чувства в безизходица заради една връзка, която има. Продължаваме напред. Сега какво следва? Започваме да гледаме на Хикс тези карти с тези карти. Девятка каро какво ни казва? Девятка каро, т.е. обаждането какво ни казва? Да, то ще бъде щастливо. Среща, обаждане, известие, то ще бъде щастливо. Щастливи новини. Но ще бъдат, преди да се случат тези щастливи новини, ще има много мъка. Мъка, докато се достигна до тези новини. Също така ще има и скандали. Докато пристигнат хубавите новини, скандали ще има и от тази каро. Тя е свързана тук с премеждата на това момиче. Тя очаква, тя иска. Всички карти около карото, девятка каро, показват следното, какво се случва около това обаждане. Докато се получи това нещо, какво ще стане? Следващите карти, които ги гледаме, е за поп купа. От тук поп купа обича много дама купа. Той обича много, наистина обича. Това свободното момче ще извести също така, по-точно поп купа, ще се запознае с това момче. Тук Асак Каро, това говори. Следващата карта е девятка купа. Това е срещата. Така ще протече срещата. Момичето първо ще има един грандиозен скандал в къщата си, след което ще излезе изнервена. Но пък в случая срещата ще мине толкова гладко и приятно, че ще се върне много щастливо. И последната, с което ще видим, е за дама пика. Какво се случва? Дама пика се чувства затворена, тя не мърда. Тя стои на едно място. И момичето е точно до нея. Тя се грижи за нея. Тя постоянно я обгрижва. Тук дама пика би искала да види момичето, да се намери приятел, мъж, така нататък и да има щастлива връзка. Така. Вече сме сложили
където момичето поиска. Спирам видеото, защото все пак момичето не желая да се показва. Тя ми казва къде да сложа карти. Първо върху нея. По 2 карти се слагат за пояснение. Тя ще получи обаждане, разбира се, за срещата и ще тръгне на път. Много важно Асак Пика. Асак Пика означава път, който ще се предприеме. Вале Каро в случая означава човека, който носи новините. Това е пощальон. Го приемете като един пощальон. Той носи Асак Пика. Асак Пика по принцип е като начало на нещо ново. Тоест срещата ще бъде нещо ново начало за нея. Ще го получи изневиделица. Така, това момче какво се случва около него? Това момче има 2 възрастни човека. Също така, той е борбен човек. Той обича да се бори. Той е бизнесмен. Поп Каро показва, че той също така, не само че е бизнесмен, той има маниери, той е кавалер, но има нотка на човек, който обича да, когато каже нещо, то да става на неговото. Заради Поп-Пик. Също така означава, че това младото момче се влияе от 2 по-възрастни от него мъже. Може да са баща, дядо. От тук аз не мога да кажа нищо. И в къщата й тук седи един човек, който всъщност не е точно в къщата й, ами мисли лошо заради тези 2 карти. Поп с пътя означава като човек, възрастен мъж, който е с бяла или черна коса, но с пъстри очи. Вале с пътя означава изнемощялост. А като човек означава млад мъж с черна коса и пъстри очи. В този случай тя се чувства като изнемощяла в къщата си, защото сякаш върху нейната къща тъне нещо като тъмна енергия, дори мога да го кажем и проклятие от някого, който решава да забие нож в тази къща. Той иска да я разруши. Това беше гледането с обикновени карти. Защо изкарвам само от 9 до Асак? Защото това са най-важните аспекти от живота на даден човек. Те ще ни кажат най-много. В интернет може да намерите хора, които гледат и с от 2 до Асак. Това цялостно гледане също става, но под 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 и 2 показват много малки неща от нашия живот. Например, дали сме отшли до магазин или сме постояли в къщи, това хората не ги интересува. Те знаят къде са отшли. Тя ги интересува какво ще се случи. И затова тук, на едно цялостно гледане, най-вече гледаме какво става. 3 десятки, примерно, имаме, които 3 десятки показват какво? Радост, тъга и пак тъга. Но 3 в комплект означава, че има изход от ситуацията. В случая картите на момичето са усеяни по-равно, тъмни и светли карти. Това означава, че колкото има болка и тъга, толкова има радост, щастие и любов. Всичко е наравно. Такива карти много рядко излизат на хора, които са изнемощяли. Идвали са при мен хора, които с проблем, да речем, не се чувстват добре, ходили са на лекари и така нататък и ми казват, моля ви да ми кажете какво ми има и просто не се чувствам добре. Хвърлям карти на хората и зад тези 2 карти. Дали пред тях или зад тях ще има, примерно да кажем, поп, купа. И аз им казвам един мъж, имате магия от един мъж. Тези 2 карти точно това означават. Нищо хубаво не вещая 10 пика и 9 пика. Какво се оказва? След моя сеанс, човека отива. Аз защото ги опътвам на вас, ви трябва човек, който да ви каже, да ви развали магията. Хората не вярват, но отиват. Изпращам ги при дадения човек, който аз познавам. Човекът им каза, да, имате магия.
Сега магията няма да казвам каква е. Не си спомням много добре, но мисля, че беше май за любов. Отива човека и жената му казва така: имате магия, направена при мъж, със светла коса и тъмни очи, магия за любов, да не може да се тръгнете от къща. На една жена. Мъжът след 2 седмици идва при мен и ми казва: ако не беше ти, нямаш да се оправи. Човека беше много зле. Днес не казвам ви, много зле. Той не беше на себе си. Постоянно си гледаше телефона, постоянно казваше дали ще ми пише: извинявайте, трябва да вдигна, жена ми звъни и така нататък. След като научава разваля магията, той става друг човек. 2 седмици по-късно, когато дойде и ми каза, че всъщност се чувства много по-добре и ми благодари на мене и на жената, при която съм го пратил. Ми благодари и му казах: аз благодарност не искам, аз искам ти да си жив и здрав. Като цяло на сеанси хората много пъти казват, нали, вземат за енергообмен и такива неща. Аз да ви кажа едно: има ги тези хора. Да, днес не вземат пари. Аз не вземам пари, а хората, ако ми оставят от сърце и са доволни от мен, тогава. А ако не са, здраве да е. Господ е дал дарбата, моята дарба да гледам на карти и аз не мога да се противопоставя срещу Бога.